Какво? От създателите на Отвътре навън. Какво е това място? И тайната на Коко. Как ти е името, скъпи? Аз съм Джо. Дирижирам училищен оркестър. Кони, давай! Този ден започна като най-хубавия ден в живота ми. Ела пак до вечера, шоуто е в 7. Да! Ю-ху-ху! Знаеш ли какво ще пише там? Джо Гартнер! Успях, получих участие! Явно при теб е било внезапно. Майчице! Майчице! Помощ! Не съм готов! Омай! Омай! Това раят ли е? Не. Това е великото преди. Дух новите души получават своите интереси и чудатости преди да отидат на Земята. Душа номер 22! Не искам да ходя на Земята! Пит да се инатиш! Не искам! Добре, аз вече знам всичко за Земята. Животът не си струва. Той е пълен с всякакви радости, като пицата. Не подушвам. Май нямаме... Нямаме и вкус ли? Сетивата са свързани с тялото. Без обоняние, без вкус. Нито допир. Ето. Добре, схванах. Леле, моят живот. Дали за това живее не си струва всъщност да умреш? Този ноември. Ти си още жив. Ще ми помогнеш ли да се върна? Не, няма начин. Ето ме там. Ама какво чакаме? Чакай, аз ли искам? За душата. Това е странно. Какво има? 151 000 души отиват във великото отвъд всеки ден и аз броя всяка една от тях. Броят не излиза. 27 ноември в кината на 2D и 3D.